Рашева, колегата се зае с тази тема. Ще ви помоля за след нейното включване за един ваш коментар. Ирена Рашева е заедно с един от вносителите на проекта Закон. Това е доктор Александър Симичев, който всички ние много добре познаваме, уважаван от нас лекар, настоящ народен представител от гражданската квота на Демократична България. Какво се случва с този законопроект на фона на тази акция, при която, пак припомням, бяха задържани 10 души за търговия с кръв? Ирена, здравей! Добро утро. По въпроса за промените в закона за кръводаряването се заговори още в началото на май месец. До сега обаче развитие с него все още няма. Законопроекта не е преминал и на първо четене. Припомням някои от промените, които бяха залегнали в законопроекта, а именно да се кръводарителите да получават ваучери, парично заплащане под формата на ваучери, което да е 50% от средното дневно възнаграждение за страната. Също така да се вдигне и лимита на храните, които получават при кръводаряване. В момента той е 8 лева. Идеята е да стане 15. До мен в момента е вносителят на проекта Закона, доктор Александър Симичев. Здравейте! Здравейте! Първо да ви върна към акцията от вчера. Като че ли все по-често чуваме за такива случаи или пък все по-често вече разбираме за тях, т.е. кое е по-вероятното? Все по-чести стават или вече са все по-разбираме? Тъй като проблемът с липсата на достатъчно кръв, която е доброволно дарена, е от много отдавна, вероятно този проблем просто сега го виждаме по-ясно, т.е. той съществува от отдавна, просто сега го виждаме по-ясно. И причината за това е, че всъщност не е толкова липсата на стимули, колкото липсата на информираност, защото ние нямаме реална национална кампания, която е свързана с това хората да бъдат информирани за ползите от кръводаряването, за това колко нужно е това на цялата здравна система. Всъщност този законопроект е един от ключовите, които касаят цялото здравеопазване. Изглежда като законопроект за една част само за кръводаряването, но той касае абсолютно всичко, от острият травматизъм през плановата хирургия, новородените, има изключително широк обхват и затова е важно такива закони да могат да бъдат преминати през процеса, парламентарният процес по приемането на закона. Миналата седмица на заседание на Комисията по здравеопазване се опитахме да въведеме този закон, но за съжаление нямахме кворум и не можахме да гласуваме по него. Иначе имаме вече от един закон, който е 3 страници, имаме над 30 страници становища по него, с някои много валидни препратки вътре в тези становища, така че между първо и второ четене със сигурност този закон ще претърпи значими корекции, за да стане истински европейски закон, който да подпомогне хем да имаме достатъчно средства за национална кампания по кръводаряване, хем центровете по трансфузионна хематология да имат достатъчно средства, хем да усъвремениме и механизма, по който се следи за безопасността на пациентите, чрез въвеждането на тъй наречените nucleic acid testing, т.е. изследване на кръвта за различни вирусни заболявания. Има обаче мнение, че с въвеждането на парично обезщетение при кръводаряване ще се изгуби смисъла на доброволното кръводаряване. Абсолютно, и това е нещо, което дискутирахме вътре в част от здравната комисия. Това, че е предложен ваучер, този ваучер може да бъде използван примерно за подпомагане на здравните вноски, за допълнителни здравни услуги и така нататък. Той не е фиксиран като парична сума, той е фиксиран като ваучер, който може да бъде използван за други цели. И да, вероятно не е добре формулирано така, както е в момента в предложението, но затова парламентарният процес има първо четене и второ четене, на базата на което между двете четения могат да бъдат правени корекции съобразно становищата, които ви казах, че вече имаме. А ние имаме становища от най-различни институции, включително съвета на ректорите на висшите медицински училища, от Националния център по трансфузионна хематология, дори от Министерство на отбраната и Министерство на вътрешните работи и Министерство на образованието. Това, което имаме огромна нужда, е да имаме максимално количество хора, които да допринасят с мнение в началото, за да приемем един закон, който е абсолютно съответен на нуждите, а нуждите от кръводаряване, доброволно, безвъзмездно кръводаряване, са огромни в нашата страна. Те са огромни спрямо това, което се получава като доброволно
кръводаряване. По-малко получаваме, отколкото това, което ни трябва. Точно така, защото, пак казвам, проблема не е толкова в стимулите, защото когато се появи в медиите случаи като родилка или катастрофа, имаме много повече дарители, отколкото понякога са и нуждите за конкретният случай. Тоест това, което липсва, е информация и адекватен повод, по който хората да бъдат стимулирани и да бъдат информирани да дарят кръв. И поради тази причина, понеже вътре в законопроекта имаме и разработване на национална кампания по кръводаряване, която да бъде финансирана от Министерство на здравеопазването, но да бъде координирана с Министерство на образованието. Мисля, че това е един от ключовите плюсове на този законопроект, за да може хората да бъдат адекватно, подходящо информирани и този процес да стане нормален. Само по този начин можем да изкорениме алтернативните и понякога и криминални действия, които се получават в резултат на нефункционирането в момента. Мислите ли обаче, че по този начин ще може да се ограничи достатъчно търговията нелегално с кръв? Защото като че ли става въпрос за доста голяма група от хора, които се занимават конкретно с това нещо? Да, когато има голям недостиг, винаги се намира някой, който да се опита законно или незаконно да запълни този вакуум. Ако ние нямаме такъв недостиг, а ние може да нямаме такъв недостиг единствено и само когато информираме подходящо достатъчно много хора в една национална кампания, тогава хората наистина ще бъдат информирани и мотивирани да дадат кръв, защото това е един от най-хуманните актове, напълно безопасен за хората, които даряват кръвта. Така че от тази гледна точка това е нещо, което много бързо може да се случи, ако имаме национална информационна кампания. Същевременно, когато липсва такава, се получава така, че реално имаме около 160 000 единици кръв на годишна база, което е тежко недостатъчно за нуждите на травматологията, за нуждите на плановата хирургия, за нуждите на спешната хирургия, за всички случаи, когато имаме нужда от кръв или кръвни продукти, защото знаете, че проблема не е само в даряването на кръв. Имаме редица продукти, които се произвеждат от кръвта, които са части от нея, например тромбоцитна маса и така нататък, тромбоцитен концентрат. Да обобщим само колко по-малко кръв в момента получаваме спрямо тази, която има нужда реално в държавата. Според мен е между 2,5 и 5 пъти по-малко, отколкото са реалните нужди на здравната ни система. Много ви благодаря за този разговор. Очакваме и ще проследим как ще се развие законопроекта за промените в кръводаряването. Благодарим ти за това включване. Ирена Рашева, заедно с доктор Александър Симич.